Здравейте хора, аз съм Рая, а това клипче няма да бъде от мен, а ще бъде от Таня, която ще ви дава уроци как да не бъдете кифла. Здравейте хора, аз съм кака ви Таня и днес ще ви давам уроци как да не бъдете кифла, защото аз не съм кифла. Така, ще ви трябва руж, един фондютен, по възможност да не е вашият цвят. Да покажа. Така. И така. Слагаме фондютена. Ако искате го нанесете с леки движения. Аз лично прецених, че това не е нужно. Така. Ние сложихме фондютена, след което продължаваме какво ще ни трябва. Ще ни трябва една темперна боя, по възможност жълта. Една спирала. Хопа! Хо! Всичко пада! Едно червено червило. Лепило. Дезодорант. Една фибичка. Така, нека да започнем. Сложихме фондютена. След като нанесохме добре, вие трябва да изглеждате така. Колко съм красива, нали? Слагаме сега ружа. Трябва да подчертаем. Така. След като сложихте руж, за да подчертаете скулите, ще сложим малко спиралка. Така. След като сложихме спиралка, може да нанесеме от нашия прекрасна темперна боичка. Моето е като кремче. Трябва да имате навсякъде и под окото, и отстрани на окото. Ето тук, ма трябва да е добре размазано. Продължаваме и тук с нашия кремоле темперна боичка. Всички ми казват, че аз съм кифла, но аз не съм кифла. Да, вижте ме аз колко добре слагам грим, колко добре всичко си правя и да ме наричат кифла. Но не е честно. Нещо долу не мога да си сложа. Ето тук си сложих отдолу и отстрани и отгоре. Ето. Така. Може да го избършите в един напоен от тампон
с вода. И съвсем първата пея се разтваря във вода. И след като нанесете вашия прекрасен грим, е ред да сложим червило. Те да излизате от очертанията на устата, за да изглежда по-голяма. Слагаме на устата. Моята коса е руса и естествено, че сложа такова червило. Ако да изрант. I can live. Изцапах се. Can't live anymore. Така, сложихме си дезодорант. Радете на фибичката. Закачете си в косата. За да изглеждате сладко. Продължаваме. Слагаме малко лепило тук, за да ни се запази по-дълго грима. И за накрая отново ще сложим на носа фондютен. Само на носа. Така отстрани лекичко. И вие сте готови. Това е вашият завършен некифлински вид. Защото аз не съм кифла. Писна ми да ме наричате кифла. Аз не съм кифла. Май ще си сме на профилната снимка, защото този нов мой вид, мисля, че е много по-красив. Това беше от мен. Следващия път ще ви покажа какво има в моята чанта. Така. И това беше от мен. Трябва да ходя, защото Рая идва. Чао! Тя идва! Аз съм Рая. Всички знаят това, предполагам. Видяхте ли как да не се правите на кифла? Уроци от Таня. Какво е станало с телефона ми? Мисля, че Таня го използва. Ще кача тази снимка. Аз изпадам в шок. До следващия път. Чао от мен!